Господин Атанасов, какво е състоянието на Съдна Цената Химик с днешна дата и най-вече на цялата детска юридическа школа? Значи към днешна дата състоянието на сдружението, нали, което ние оперираме, мога да кажа, че е добро, нещата се подобряват. Нали, както и вие виждате, нали, медиите, имаме някакъв прогрес, опитваме се да наложим някаква организация, някакъв стил, нали, нещата да изглеждат що годе професионално. Увеличихме бройката на треньорите. С днешна дата дори пред вас първо съобщаваме, че може да се похвалим и с нов треньор. Веселин Добрев се казва. Той е бил в школата на Нефтохимик като треньор. Също така е бил и в Славия 3 години. Треньор с опит, въпреки това, нали, млад, амбициозен, който иска да се развива. А виждате, че ние даваме шанс, нали, на такива млади специалисти, перспективни, и общо се опитваме да виждам нещата напред. Какво е наследството на Анелия Златкова? От Анелия Златкова? Честно да ви кажа, не искам да коментирам Анелия Златкова и ПФК Нефтохимик, понеже... Не, ние говорим за наследството, не говорим да коментираме... Ами наследството е... Не знам как да кажа аз. Тоест има задълженията съдъцето, т.е. ами, сдружението, да, ами... наследени от старото ръководство. Значи, това сдружение, нали, има задължения от гледна точка на това, че той е наемател на спортната база в Изгрев, която, нали, до преди няколко месеца професионален футболен клуб Нефтохимик използва, и чрез съвместен договор трябваше да се покриват тези задължения, но не са покрити такива. И това е наследството, да, което остави ПФК Нефтохимик над сдружението. Има ли така някаква регулярност при изчистването на тези задължения или се трупат? Значи, ние очакваме подкрепата на община Бургас, понеже, както разбрахте, тази година няма да можем да се възползваме, нали, от общинска субсидия, понеже не отговаряме на условията. Нали, ние се включваме на полусезона, малко, нали, както се казва... Ясно, има си нормативни уредби, които не могат да се прескочат. Да, няма как. Но от новия сезон Живот и здраве стартираме с сдружението и така. Само че има и 120 хиляди, които са гласувани, които аз лично разбрах, че ще бъдат дадени на отбора, който ще участва в трета лига. Ами, ако въобще има такъв отбор. Там не знам, там трябва да питате представителите на общински съвети на община Бургас. Доколкото знам, те са готови да ги осигурят на отбора, който ще участва. Всъщност има заявка от Анелия Златкова. Вие имате ли някаква готовност, някаква нагласа да подсигурите отбора? Заявка, нали, едно, да покриеш условията и изискванията на община Бургас е друго, и да стартираш в трета лига е трета, нали? Което на мен ми се струва, че няма да се случи, но нека ни изпреваряме събитията. Школата, колко деца тренират в школата? Значи, като поехме ние школата, ноември месец, децата бяха около 150. В момента, както знаете, върнахме старша възраст с треньора на Станислав Жеков и децата вече са близо 200, може и над 200 да са. Така тенденцията е възходяща? Да. Продължаваме да събираме деца, нали, да ги развиваме и да се опитваме да върнем школата на Нефтохимик там, където има място, сред елитните групи. Успех! Благодаря!